Здравейте! Намираме се на elbo.bg. Аз съм Никола Николов и днес ще ви демонстрирам как да договорите и заявите международен транспорт с Elbo. Преди да продължим, нека видим общите условия в eTърг. В профила на нашия тест логистик публикувахме запитване за транспорт в нов eTърг. В момента той е активно и се намира в съответния раздел. Натискаме активни и влизаме. Вътре са всичките ни активни e-търгове, те са подредени по оставащо време до края. За навигация разполагаме с филтри за търсене и кратка информация за всеки e-търг, по която да се ориентираме. След като открием запитването, което ни интересува, натискаме неговото име или Elbo код, за да влезем. Всеки e-търг разполага със следното съдържание: описание на нашето запитване, карго, условия и настройки, публикуваните до момента оферти, техните податели и бутони за възлагане и споделените от нас документи. Освен това, в лявата част разполагаме с информационно табло с съдържание: име на търг, име на нашата компания, най-ниска оферта и подател, оставащо време до края на търга и Elbo код. Не на последно място разполагаме с списък на поканените от нас спедитори. Достъп до профила на всеки от тях може да получим, като натиснем името на компанията му. Всеки спедитор разполага със следния профил в Elbo: статистика за договаряне и обслужване на клиенти, рейтинг с информация за брой успешни доставки и публикуваните след края на всеки транспорт отговори, контакти и предлаган вид транспорт. Така ние може да направим оценка на риска преди да изберем доставчик за нашия транспорт. Сега ще ви демонстрирам как да водите бърза и лесна комуникация по вашето запитване. За целта имаме автоматично генерирани теми към всяко запитване. Те се намират в съобщения раздел аукциони и в тях можем да обсъждаме важни детайли по нашето запитване с всеки от участниците. При наличието на ново съобщение, ние получаваме автоматично известие с пряк достъп до темата. След като сме информирани за възможностите на нашите спедитори, може да прибегнем към избор на оферта. Отиваме в раздел Оферти и правим анализ на получените предложения във формат цена и транзитно време. В случай, че не искаме да приемем нито една оферта, може да откажем търга чрез съответния бутон. Ние обаче приемаме оферта и в този момент нашето решение достига до всички участници чрез автоматично известие за край на търга. Така ние успешно договорихме и заявихме международен транспорт. Очаквайте и следващото ни видео, в което ще ви покажем как да следите и обработвате активен транспорт с Elbo. За мен бе удоволствие да бъда с вас. Очакваме ви на elbo.bg.